Много размацано се вижда. Защо направим голямо? Дами и господа, нека да ви оценките на журито 7, 8, 8, 8 и 8. 4 успехи и една седмица до момента лидера Павел Маринов от Дянково. Следващият състезател е Джозеф Кенери. Аплодисменти за него. С високи очаквания към високия Кенери, дами и господа. Аплодисменти! И оценките на журито 7, 7, 7, 7 и 8. Благодаря ви за оценките, уважаемо жури. Редна и на младия Станислав Цонков! Да видим какво ще покаже това млада момче на своята публика, публиката на Варна. Аплодисменти. Имаш още около 25 секунди да направиш втори опит. Всеки има по една минута време, за да изпълни своята забивка, дами и господа. Аплодисменти. Ако направим се толкова много така. Лез бе! Трябваше да улучи коша, човек. Nice try, man. Nice try. Look at this again. 30 seconds more for you. Добре, и последният участник Травис Питърсън от Лилски Сурдис. Това участва бива достатъчно мощно по време на играта, видим какво ще направи по време на конкурс. Тая топка няма ли ти трябва? You don't need this ball, huh? You have your balls. Okay. Така, нека да разберем сега. Също няма какво да разбираме, просто продължаваме с втория изстрел на Павел Маринов. Павел Маринов, втори опит, втора забивка, нещо различно, нещо по-атрактивно, нещо, което ще го изкачи до върха на класацията. Най-добре представените след двама ще играят финал, дами и господа. Да видим какво е приготвил Павел Маринов, той има втори резултат в момента. И оценките на журито 9, 8, 8, 9 и 8. Три успехи и две деветки. Христо Николов от Лукойл се подготвя. Колкото ги разбираме оценките на журито. 8, 8, 8, 8 и така в края на света 5 успехи за тази забивка. Джозеф Кенери сега от Спартак Плевен. Come on, man. We don't have time. We're on TV live. Аз хващам само коша. 8, 9 и 9, 3 успици и 2 девятки. От 8 много. Стига на главно до Станислав
Евелин Черноморе. Можете да бъдете сигурни, приятели, че Станислав ще запие за всички вас точно сега. Или след малко. Станислав Черноморе, родения през 1991 година. Пали 3, 4, 5 десетки! Ей, толкова не е и това. Не на мене, толкова Варна е, пак това. Силна конкуренция за следващия участник Доналд Кол. Доналд Кол, къде е топката? Ето я. Как бягате? Ще попитам да това. Толкова мимяна, слим тъп мимяна. А пък другия ми мяза да е бал. То след. Сега! Try again. Try again. Както казват мобилните оператори, try again later. И оценките. 3 осмици, 4 осмици и 5 член на журито. 5 осмици, 40 точки. Травис Питърсън, А то си беше. последен опит. Аплодисменти за това страхотно американско момче. Блъскът Яков Стифено. Днес нещо много атрактивно се опитва да направи Травис. Вашите аплодисменти! Окей, last strike, last strike. Лош страйк. Да. Стоичков! Момента за тия поздравления, дами и господа, оценките. 9, 8 и 9. Така, момент сега да преброим и да ви обявя кои са финалистите на тази годишния конкурс за забивки. Има някакъв мисъл. Да. О. Искаш да липаш, не?